Искам войната в Украйна най-после да свърши. Преди Украйна се възвърне загубените територии, а? Много коварно. Ти трябва да си копейка, е. Какъв си ти да коментираш кога ще свърши войната? Само Путин знае кога. Докато вие си играете на война, умират хиляди. Какво? Вече милиони хора. Ей, копейка, много ти си иска твоя диктатор Путин да спечели, а? Ало, каква копейка, бе? Аз съм българин. Слушай, бе, ако си българин, трябва на всяка цена да помагаш на Украйна. Защото ако Русия унищожи Украйна, следващите сме ние. Ако си истински българин, трябва да си с братска Русия срещу нацистите от Украйна. О, я не ме вкарвайте в вашата пропаганда, и твоята, и твоята. България е пълна с проблеми. То тук е по-заблуден от тебе, копейка. Ай с тия глупости, бе. Слава на Украйна! Слава на Русия! Ей, Евротапунгер! Много ли обичаш твоя любим наркоман Зеленски да изнудва цяла Европа, да мами за милиони, за милиарди, за себе си и неговата корумпирана шайка? Много ли обичаш да плащаш, а? Смотаняк? Мръсна копейка, пак не си пил хапчетата и фантазираш, бе. Забравих, ти купуваш само от Русия, ама сега има санкции и не можеш. Тъп евроментил. Скапан русороб. Еврокей. Мръсна орка. Блатен пъх. Вие нещо друго, освен да мразите, можете ли? Ти млъквай, бе, глупак. Маля, то се много зле. България е пълна с проблеми. Няма пари за бюджет. Най-ниската заплата в целия Европейски съюз. Корупция. Няма наказани. Това е заради всички корумпирани, които са поставени от Кремъл. А? Загря ли? Слушай, всичко е заради ултралибералите. Тяхната идеология разрушава всяка държава с корупция и манипулация. Това е проблем на нас, българите. Ай, стига сте се оправдали. Все на нас някой друг не е виновен отвън. Ей, евроидиот, дай да го разкараме този глупак от тука и да се занимавам после с тебе. Ватник, за първи път да съм съгласен с тебе. После се готвията с мачкам. Спокойно, аз съм махам, бе. Не мога с вас просто, бе. Направо не мога. Аре,